Добре дошли в първия магазин на Матрес Тейлор в България, който се намира в Пловдив. Матраците Матрес Тейлор са изработени от естествени материали – вълна, белгийски памук, лен и латекс. Тук ще ви покажем как изглежда един наш матрак отвътре. В нашия шоурум можете да откриете завивки и възглавници от дело. Органичните памучни платове са изпълнени с гъши пух и пера, които доставят удобство и комфорт. Изнасяме продукти за над 50 държави. Имаме завивки, които от едната страна са с плюш за по-студените дни, а от другата са с бамбуков плат за по-топлите.